Благодаря, господин Председател. Искрено се надявам хората, нормалните хора в страната, са гледали днешния дебат, така наречен, защото е показателен за това как се управлява страната. Значи, вие от ПП в безкрайната си наглост взехте гласовете на ГЕРБ и ДПС за правителство. В безкрайната си наглост управлявате заедно. В безкрайната си наглост приемате закони, вредни закони, които после преправяте отново, отново и отново, заедно с гласовете на ГЕРБ и ДПС. Сега в безкрайната си наглост искате от опозицията да ви решава проблемите. Ма разберете се с ГЕРБ и с ДПС, така както заедно отхвърлихте референдумите на Възраждане референдума, както смачкахте закона за референдумите, както вчера отхвърлихте поправките в закона за защита на детето и тук се направихте една гейска коалиция, която да гласува тия неща. Защо искате от опозицията и вменявате вина на опозицията да ви решава проблемите? Ние не сме длъжни да ви гласуваме. Когато се направихте, присто гласувахте заедно. Он е там, дето се обажда шофьорчето. С цялата си наглост внасят толкова тъпи закони, те ви помагат. А сега искате други да ви решават проблемите. Вие къде живеете, бе? Ние еднакво ни понасяме тая сглобка в двете половини. Да, забелязвам, че БСП нещо са ги преглътнали напоследък. Вчера с техните гласове спасиха вътрешния тост министър ви на електронното управление и на заместника му, за да няма комисия, която да разследва натиска от тези деца и на първия ред. Който е ходил да го заплашва. Какво искате от опозицията? Ясно се събирайте, разглабяйте, сглабяйте. Не мога вменявате вина на някой от опозицията за тъпите решения, които предлагате. Предложихте абсолютен некадърник за шеф на здравната каса и те ви го гласуваха с целия си акъл. Факт. Сега удобно забравяте. Тогава дори го предложите в нарушение на правилата, защото не бяха изминали необходимите часове от доклада на онова среднощно заседание. Тогава го направихте с гласовете на ГЕРБ и ДПС. Вземете по една китка ни бомбони и идете да им благодарите. Сега ще преглъщате всичко, каквото ви подадат, защото сте се оженили за тях. Само, че за разлика от вас, вие сте булката. Господин Атанасов, за реплика. Благодаря, господин председател. Господин Йорданов, никой не ви е виновен, че се провалихте. Народа ви беше дал властта, вие изритахте. След това участвахте в правителство, което свалихте и сега с клизма влязохте в този парламент и ежедневно тук само ругаете хората. Никой не ви е виновен за това. А иначе за гласуването не сте длъжни на нас да гласувате, а трябва да гласувате заради хората, които са ви пратили тук. Това ви е работата. Благодаря. Друга реплика дали има? За дуплика. Много хубаво, че го казахте. Това ми дадете възможност да изляза. Защото тая лъжа, честно казано, ви писна на тая да ни казва. Когато имахме 65 човека в този парламент ние, вие от ДБ отказахте работите с нас. Дадохте пресконференция официално. Вие отказахте официално. БСП отказаха. И БСП отказаха и формацията на Майя Манолова отказа. Да вменявате нас, че не сме намерили подкрепа за направим правителство е малоумно. Избора при нас беше дали да направим това, което направихте вие с ГЕРБ и ДПС. Вие сте такива морални отпадъци, че го направихте за разлика от нас. При това без никакъв срам. И Христо Иванов, дето и на първия ред, и двамата знаем един разговор, дето ми каза, ще ви подкрепим, ама ние трябва да назначаваме хората по държавната администрация с одобрение. И имаше свидетели вътре, в нашата стая.
И да клатиш главиците, да не клатиш, така беше. Ние, за разлика от вас, не сме морални боклуци. Вие се наведохте на ГЕРБ и ДПС и поемате всичко, каквото ви подадат. Пред това така унизително. И свалихме правителството заради некадърния Асен Василев и предателството към Македония. И че Асен Василев е некадърен, се вижда и сега. Дето се вика, аз мога да припозная почти всяка една дума, дето каза Тома Биков. А той ви е коалиционен партньор. Асен Василев за 3 години управление дигна външния дълг с 10 милиарда. След още 3 ще стане с още 10. И това са факти. Всяка една секунда държавата задлъжнява с 207 лева на секунда. Заради некадърния Асен Василев, който смята, че парите на държавата са му, не знам, растат по дърветата. И може да си ги харчи където си иска. И отговорността е, той си е или е некадърен, или си вярва, и в двата варианта не е добре за страната, но той си е такъв. Но ГЕРБ и ДПС, дето го знаят какъв е, че тя отговорността на вас е по-голяма. Защото оставате подобен човек да загробва държавата. И сега виждате с какви хора работите. Да. Това е положението. Комплекси, комплекси, алчност, власт, лъжи, документна измама. Господин председател, моля да отговоря на момчето там. Дето подвиква. Или ще ме накажете. Аз ще ви накажа с забележка. Мен или не? Вас, господин Йорданов. А ще помоля адресата на вашето обращение да не се обажда от място. А забележка за какво? Само да знам. За думите морални отпадъци. Ами така и така сте ме наказали, те са морални отпадъци.